Насимов, Бургас. 46-234. На 13:50 на 24 август дойде с 36-21. С 8 вагона, които виждате, маневрата ги тегли нататък. Насимов, Бургас. Правя това клипче най-вече защото това е изключително рядка картинка. Насимо да посети Бургас. Силата, така наречената сила. И наистина си е за отбелязване. Аз лично останах много приятно учуден, като го видях. Но първо побързах да изпратя 36-24, което ще видите в предното ми клипче, което качих преди малко. ЖП гара Бургас, часа е точно 15. Виждате, за 86:02 бързия. Вагоните са приготвени. Не са 8. Може би няма и нужда толкова. Прави впечатление, че бързия през Карлово е преместен чак на 14:40 и бързия през Ямбол и Пловдив с салонните вагони е чак на 15:50. Катилите от БДЖ сменят постоянно разписанията всяка седмица. Това го знаем, защото оправданието е, има ремонтни дейности в страната, което е факт. Само че този факт е огромен факт, както знаем, за които знаем, разбира се, за огромна част от настоящия персонал на БДЖ, тъй като след ремонтните дейности, когато всичко бъде обединено в една електронна система, която ще бъде командвана от Пловдив, кантонери, стрелочници, машинисти, кондуктори и много други хора от БДЖ ще загубят работа си завинаги, като голяма част от тях са над 50 години и няма да могат да си намерят работа, но това естествено не е грижа на БДЖ, нито пък на управляващите бокуци в парламента, в транспортното министерство. Така че реално тези хора, които правят ремонтите по гарите и по трасетата, всъщност си копаят гроба на кариерите. Но какво да правят? Имат ли избор? Има ли някой избор в тази шиба на България, това шибано положение? Never mind. Ето е тази красота тук. И така. Желаещите за бързия да през Пловдив вече са наредени на опашката да се качват. Някои от тях сигурно вече са качени. Виждате, времето е много хубаво. И хубав летен ден. Даже и някой самолетче прихвърча е там. И така, 24 август, 15 часа, 2023 година. Видяхме Насимо на гости на Бургас. И Бургаската гара са желаещите за бързия влак. Който ще бъде 5 вагона. Ами, толкова. 5-5. Кой ти ги дава, братче? Нали така казват? Вече 15:02. Поне според часовника на гарата, който естествено не е много в час, но това е най-малкият проблем на БДЖ. До следващия път. Обичам ви.